душата е слязла на земята, за да намери изгубеното богатство, което е имала. Трябва да знаете, че вашето щастие не зависи от окружаващите условия. Щастието зависи от самите вас. Добрите резултати не се получават чрез бързане, но чрез постоянство и любов. Който разбира живота, той еднакво благодари и за сиромашията, и за богатството. Единственото нещо, което повдига човека, то е работата. За да се проявите в каквото и да е направление, трябва да знаете да работите. Без работа всеки е осъден на страдание. Работата е свещено нещо. Работа, свършена с любов, е щастие. Закон. Ти като направиш най-малкото добро, ще дадеш подтик на милиони други хора да направят добро. Сколкото по-малка величина работиш, толкова по-големи постижения ще имаш. За да бъде човек добродетелен, той трябва да бъде художник. Добрият човек работи над себе си. Той моделира себе си. Чрез това упражнение в човека се развива усет кога действат слънчевите и кога земните енергии. Красивата постъпка внася подтик в ума и сърцето на човека. Тя му отваря път към светлината. –